Здравейте, приятели! Юни е, а той е сред най-обичаните месеци в годината. Не само защото времето навън не е толкова горещо, но защото с месец юни започват и първите летни отпуски. Започват семейните пътувания, екскурзиите и разходките сред природата и тихите улици. Ето за това днес песните, които избрахме да звучат в предаването, ще бъдат посветени на лятото, морето и любовта. Насладете се на този музикален наниз от завладяващи песни. Giro sotto il sole, momiche, sto
Thank you.
2-12 юли 2015 година. 7-ми Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Участници: изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от всички краища на Стария континент. Домакини: едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Престижни награди и телевизионна популярност за участниците. Образци от европейската фолклорна съкровищница, класни и завладяващи изпълнения за публиката. Седмият Европейски шампионат по фолклор Еврофолк се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк – израз на толерантност и зачитане на културното многообразие. Песните днес, дами и господа, които включихме в предаването, бяха с лятна тематика. Това е нашият начин да посрещнем лято 2015. Пожелавам ви прекрасни и незабравими летни емоции. Ще завърша предаването с една мисъл, която много харесвам. Човешкият живот
не се измерва с броя на вдишванията, а с моментите, в които дъхът спира. Желая ви именно тези безбройни, прекрасни моменти. Нека те властват през целият летен сезон. Довиждане, приятели! Ты не приспишь, ты